Така, здравейте ютубъри, аз съм Филип 007 и днес ще ви покажа лейсхак за Counter-Strike 1.6. Така, пишете в Google лейсхак, аз. Нали ще има това. Ето това е. Добре, влезете, да видите, ето свалянето си. Докато го чакаме да се свали, през това време правим една нова папка. Сета. Така. Ето, свали се. Сега го отваряте. И копирате всичко. Поставяте в папката. Така. Като го копирате, ето виждате. Сега влизате в Counter-Strike. Влизате в Counter-Strike и пускате хака и цъкате вече. С Insert се отваря менюто с там като Insert, като натиснете, там има конзола, меню. Като натиснете End, ви показва играчите. Ако ви хареса клипа, коментирайте, оценявайте и се абонирайте за мен. Goodbye!